Браво, изправи се, изправи се, изправи се, Матейка. Гледай хубаво напред. Браво. Супер си. Дай ръчичките напред. Изправи се, Матейка. Хубаво ралце направи, хубаво голямо ралце. Голямо ралце. Голямо ралце, можеш, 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 можеш. Браво. Браво, голямо рал. Голямо, голямо, голямо. Изправен. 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 Изправи се. Браво, Матей. Голямо рало, искам да спреш. Да спреш. Стоп. Браво. Дай 5. Дай 5. Ай, тръгваме. Голямо ралце, голямо ралце, голямо ралце. Гледай хубаво напред. Не разваляй ралцето. Не разваляй, ще дойде зая къщата, събори.